Yes, sir. Имам куче, yes, sir, чат. Куче. Сега не може, прави се храната. Мога ли да го нахраня с това? Ето. Аре на гоненица, да, хайде на гоненица. Долу мисля, че е сейф. Къв ми е късмета? Шит! Не хилязвам в къщата ми. Окей. Има един начин. Дай, беги! Куче! О, шит! Що им толкова много кръв? О, то ще е силен. Окей. Ще остава кучето ми да го убие. Не, яш хляб. А да, месо трябва да ядеш. Важното, че кучето ми е живо. Това пак как го получих. Ела, куче. С колко XP имам? Айде, ела тук, ела. Градиента ми се разваля, ма в тази част мисля, че ще се оправи. Айде. Окей. Мисля да си вземам всичко, защото ще се махаме от тук. Ще правя нова градина, отиваме в новия свят. Окей. Фърнес. Да взема всичко. Нямам кирка, перфектно. Ко мога крафтна? Поне нещо преди си тръгна. Окей. Това е хубаво. Перфектно. Айде, тръгваме в следващия свят. Да кажем следващото. Здравейте всички. Това е следващия айленд. Чакай, кой ще получа? Това айленд може да седиме за 100 години. Буквално вижте колко храна има. Това не е ли шопа? Охо, шопа е. Така. Кой ще разбере? Това е. Кажи ми кой ще разбере. Окей. Това е втора част и е хубава част. Йей! Това не е моята къща. Да знаете, аз съм последния плеер в този свят, защото това преди беше Hardcore World и всички умряха в него. Айде, ела тук. Тук не е новата къща, да? Тук ще не е новата къща. Ела.
Майко, това куче колко е тъпо. Ела. Влез вътре, тук ни е новата къща. Да. Чуй си. На леглото се лежи. Окей, това 100% вече е моята къща. Netherite Spear! Хелна. Ментора ми е почти пълен. Ако имаше шокър бокс някъде. Да, по-добро ли от злато? И не знам. Ама това ми дадаха. Ще си са тук торта. Която трябва. Ще готово. Окей. Толкова изи ли беше? Окей, не знах, че беше толкова изи. Значи, вижте, тук има неща. Тук ми е стария армия. Тук им показвам всичко буквално. Тук ми е храната. И да, мовите. Искам да направя тази къща специално за толкова. Що е толкова малка, отвънка изглежда толкова дълга. Стой малко. Да, вярно. Има само картина. Добре. Хелна. Мейс. Ха? Елайт? Какво? Да, брат, няма казвам на никой. Това ще... Знаеш, тази къща вече не е полезна. Има един проблем само, че няма го ползвам, защото няма Fireworks. Окей. Както ми ли го прави? Не знам. Малко е тъмно. Отивам да лягам. Какво ще правим днеска? Какво ще правим? Днеска мисля пак да ренкваме. Само че трябва да вземем колкото можем повече неща. Например, лава. Аз съм толкова храна, че... Да. Как получих толкова честа, бе? Не ми трябва за това.
Направо се отърваме. Окей. Нещо друго е, че ми прави. Къки. Got the cookie from the cookie. I did. Who got the cookie from the cookie? Толкова май ще успеем ли да вземем всичко? Не съм сигурен. О, шит. Трябва и леглото. Крафтинг тейбъл. Взехме всичко. Да, всичко взехме. Еми, да продължаваме. Кучето ми. Шампион. Също е това не ми трябва вече толбок. Окей. Уху! Да, няма място. Той получих ли меч? Ама... Значи си фърлям меч. Да, взема всичко. Така. Вземе това. Сме... Не! Много съм тъп. Що ми толкова е тъп? Хелна. Значи. Имаме неща да енчентваме. Как взем това неща? Кирката ми ли прави така? От това някак да го взема. Ма дай ме! Ще остава да живее. За една причина. И са тук леглото. Кучето ми го уби. Значи няма да има армор кучето ми. 100 лева има ли къща? Има една къща. Ха-ха. Това е моята вече база. Ей! Не изгледа по-хубаво от старта, ма ей!